акцентирам върху две неща. Първото, което за мен беше най-важно и се радвам, че състезанието приключи без инциденти. Значи имаме висока състезателна и техническа култура, което много ме радва. Другото, което искам да кажа е, че малко вятър, малко не се виждаха някои мишени, имахме технически проблем, но успяхме да го завършим. Дано ви е харесало. И това е в общи линии. Да приключим към награждаването. Значи, първо място в клас пружинки. Динко Христосов. Второ място! Второ място! Честито, живи здрав! Да, напълни с шампанско. Да, малко купа за ракия, бе. Сега трябва да черпиш, просто то е ясно. Има ли второ място? Няма второ място, едно единствено. Да си взел пружинката, бе, Анди. Да си взел пружинката. Да бях взел пружинката, нали? Клас ПЦП неограничен. Ника, Трето място. чекна, брат. Диана Андреев Анди. Браво, Иде, заповядай. колко точки на стругал? 35. Дръж се, бях още един път. Заповядай. Още една ли? Усмивка. Слушай, Санди. 34. 34. Анди, усмивка. Стой там, ще отснимаме после всичките. Е там малко по-малко. Второ място в красно и ограничен Илян Илиев. Браво! Аз си заповядай. Здрав. И първо място в класни ограничен Георги Терзиев, Делом. Пак ли ти излизаш? Трябва да заместим като няма. За 16-ките излезеш да вземеш купата, направо ще се разсърдим. Слой се в джобата, бе. На снимката. Айде, ви да гръбна. Той, това е първо и това е Така. Не. Жива и здрава. Клас ПЦП международен. Клас. Трето място Явор Велков, Батявчо. Второ място Милен Миладинов, Милен М. Браво! Тук при мен, не стой там. Първо място да го обявявам ли? Не. Диката! Първо място Божидар Чудомиров, Атален. Още им първо място в Унгария. Много честито. Радвали се много за теб, че да представиш достойно. Заповядай. И тук, и в Унгария. Ще продължаваме така. Не, тя такова мисълта ми е да го бъде. Абсолютно. Браво, Софиянци! Натискай. Софиянци, не и ти си.